поне първия съдийски сигнал на Георги Иванов да си пожелаваме. Интересен двубой, повече времето. Ето го и първият по-опасен удар към вратата на Дунав Русе. Тази топка премина изключително, доведе и до по-сериозна опасност пред тяхната врата. Сега пък действията са вече пред другата врата. Васил Шопов е с топката, удара на Васил Шопов. Неговия шут е блокиран. Увалява Минчев тази топка. Подава към Калин Георгиев, който пък центрира в наказателното поле. И Овърбанов отново на всички. Все пак удара на Никола Колев. Слаб беше той и без проблеми за Станислав Антонов, но пък отчитаме първото точно изпълнение в днес. Боримир Карамфилов е с топката. Добре се развива тази атака сега. Ето го и напрежението пред вратата на Дамян Дамянов, а топката премина изключително близо до левия му страничен стълб. Възможност за по-бързи действия в нападение сега. Йордан Димитров добре градира топката. Пас към Кумано. Кумано вече в наказателното поле, удара на Юго Кумано. Спасяване на Станислав Антонов. Остава напрежението. Опит за атрактивни действия не се получиха от страна на Джан Хасан. Оцеля с топката. Русанов всъщност. Към Васил Шопов. Много Русанов влиза в наказателното поле. Удар! Много опасно положение в тази 77-ма минута. Дум Будинов владее. Има двама свои съотборници. Пасът е към Йордан Димитров. Йордан Димитров опита да намери Будинов. Кумано след това удар в гредата. Изключителен късмет за Станислав Антонов.